ще имате повод за война. Ами Парис? Мен при Елена. Спокойно. Нали изпратихме Менелай на остров Крит? Принц Парис е влюбен в Елена. Така ли? Да го убием! Да го убием! Голяма работа, че е влюбен. Как голяма работа? Колко любовници е имала до сега? Добри от мен е лай да знай, че рога му тури тясте зай. Тя горчиво се разкая, да каже друго не посмя. Да, с Одисея, тя едва, едва. Тя е толкова добра. Ще гри, Тео, любишки зная, то сотле, кого готовси все. Менелая жив, щях да оплача, но мъж за нея той не е. То на никой мъж не прави зло. Тя толкова добра. Апропо, совсем не сам на остров Крит, и при ней близо сена мира, и много-много сам честит. Да, сестра Квест, добро сърце е тя. Кой говори за Елена? Ей, ти нали не слушаше? Да, с такво с добро сърце е тя. Пълчи, този тип е готов да ни разкъса. Искам да знае какво говорихте за нея. Да, с родина съм не ми приляга, да клевета, но всеки той го знай. Който посмее да каже дума за мене, ще бъде убит от мене. Нимавай! Дайте вино! Без вода. Да. Дайте му, за да се успокои. Да, вино. Олимп има нова богиня и аз искам да пия в ней на чест. И той сега за чаши в ръка, чела покрити с цвети да пием до зори. Да смош над нас Венера има власт, добре ни е по тося, реми друга власт не щем. И той сега за чаши в ръка, чела покрити с цвети да пием до зори. Потоцеремитрукнеште.
румяни и се търкалят с кетерите. Елена е сама и те очаква, върви! Колхоз, благодаря! Още вървя! Отвори! Това съм аз, твоя Менелайчо! Чудно нещо, защо не ме чува жена? Наверно, тя сега спи и вижда мене в съня си. Ей! Какво правиш тук? Какво правя? Тропам ли? Чуваш ли? Нали беше на път за остров Крит? Не биваше да се връщаш. Да, аз бях на път за морския бряг, когато изведнъж срещах един магаретар. А на магаренцето му отгоре имаше един мек свино. Купувам аз тоя мек свино и сядам под сянката на едно маслинено дърво. Тъй. И както си ям и си пия, гледам идва втори магаретар, после идва трети магаретар. На кратко, под колко маслинови дървета си седял? Там имаше цяла горичка. И сега искаш да влезеш в къщата си? Да, но жена ми не ме чува. Това е много подозрително. Как така подозрително? Знам един мъж, който цял час чукал на вратата на къщата си и когато най-после влязал вътре, намерил жена си вече сама. Как така вече сама? Вече сама! Аз не веднъж съм се питал какво би направил един мъж, когато влезе в спалнята на жена си и не намери жена си вече сама. Има разни възможности. И да не възможности. Ама той не може да се втурне спалнята на жена си и да вика развратнице. Не, разбира се, защото тогава би трябвало да ги закори и двамата и да се прояви като квалифициран касап. Това е най-романтичното решение на въпроса. Да, романтично, ама е множко романтично, ми се вижда. Но той би могъл да и каже... Колко си непредвидлива, дете мое. Да. Помислиш, че някой друг влезе, а не аз. А това какво ще бъде? Това е най-логичното решение на нещата. Чакай. Като толкова много знаеш, я ми кажите на мене, какво би било, ако той, съпругът, изобщо не влиза в спалнята на жена си, докато другия е вътре? Това е най-моралното решение на въпроса. Добре. Така че, ако някога попаднеш в такова положение... Кой? Аз да попадна в такова положение? С моята Елена! С моята Елена! Изключено! Пък и с кого ли? И слушай, с кого имам огромното неудоволствие да разговарям? Аз съм Меркурий, пратеник на боговете. Ох, дядо Боже, тоя път си сбъркал адреса, дядо Боже. Аз съм свободомислящ, аз съм атеист. Значи ти отричаш съществуването на боговете. Когато върху вярата към боговете Елада изградила цялата си култура. Да, но кой се интересува за тая култура? Тя за мен не съществува. Тогава и ти не съществуваш. Кой аз не съществувам? Гледай го, моля си, да ме отрича като индивидуално явление. Ти знаеш кой съм аз? Аз съм цар Менелай. Слушай. Ще повярваш ли на моята божествена сила, ако ти отключа тази заключена врата? Как ще я отключиш, като нямаш ключ? С чудо! Това е мой секрет. Да, аз съм Меркурий, бог на кръците и другите търговци. Аз не вярвам на чудесата. Това е някакъв стар фокус. И ако отвориш вратата, това ще бъде кибернетичното превръщане на мандалото на вратата в вторична суровина. Щом като разсъждаваш така научно, че не вярваш на очите си, тогава може да влезе спокойно и там има да видиш чудеса. И ще вляза.
Благодаря ти, Венера. Благодаря ти за твоята подкрепа. Тя спи. Колко е хубава. Елена. Оставете това. Тя говори на сън. В разговор не влизам аз. Тя говори за нашата първа среща. Елена. Елена, аз съм принц Парис. Парис? Аз сънувам. Какъв хубав сън. О, Калхас, благодаря ти. Ти измоли от боговете този сън за мен.